Какви видове награди трябва да се използват в таблицата за награди? Всяко дете е различно, ето защо е важно да изберете награда, която му е по сърце. Бъдете реалисти по отношение на вида награда, която използвате. Не винаги материалните стимули са най-ефикасни. Понякога разходка с родител и оговорка за игра с приятел вършат много по-добра работа и от най-скъпата играчка. Таблицата за награди е интересен начин да се научи детето на добро поведение, но и тя има ограничени приложения. По-важното в случая е да се установи причината за лошото поведение. Понякога тя се корени в желанието на детето да получава повече лично внимание.